Здравейте, приятели! Отдавна не сме си говорили за карма в ефири. Съответно, тази поредица си взе почивка в последните 6-7 месеца. Имахме доста задачи и съответно доста сериозни проекти. Писмото, по което говоря в момента, е от октомври 2016 година. Ива или Велина задава много-много съществен въпрос, на който ще отговоря. Става въпрос за зависимости и става въпрос за нещастие. Зависимостта е на партньора и съответно в едно сериозно писмо, дълго писмо, Ивелина е описала проблема, който има. Съответно, темите са много, ще се опитам да отговоря относително кратко, но с някакво много важни акцента. И така, здравейте, позволявам си да опиша проблема си, защото се чувствам наистина в неизбежност. Сега тук много ми се иска всички тези, които слушате, ако се чувствате в неизбежност, независимо за какво става въпрос, това е много специална карма, която не е свързана с темата или с повода, по който изпитвате неизбежност. Тоест, нашето състояние на неизбежност не е толкова в зависимост от самата конкретна тема. Можем да се чувстваме в неизбежност заради наше дете, може заради партньор, може заради родител, може да е заради телесен проблем или емоционален проблем, но усещането за неизбежност само по себе си изисква работа с карма. Така че си позволявам тук да акцентирам. Не забравяйте, че за да може да се чувствате в неизбежност, това има своите причини. Съответно, ако искаме да излезем от чувството за неизбежност, най-важната ни задача е първо да не зареждаме това чувство за неизбежност. Тоест, аз лично би го анализирал и работя така с клиентите ни. Наистина ли имаш чувство за неизбежност? Наистина ли се чувстваш така? Доколко се чувстваш в неизбежност? Окей, примерно 80-90%. Има различни методи за оценка, разбира се, рационални и рационални. Така, ако се чувстваш в неизбежност, искаш ли да спреш да се чувстваш в неизбежност? И може да се окаже, че ние имаме независимост, но може да се окаже, че имаме и зависимост, което е по-важно в случая от чувство за неизбежност. И някой от нас има такъв тип проблем. Ние сме свикнали да бъдем в неизбежност, ние сме свикнали хората около нас да бъдат в неизбежност. Аз също, може би, до някъде имам такъв елемент в живота си, който се повтаря, т.е. независимо дали става въпрос за роднини и за клиенти или за приятели, хора, на които държа особено, те са в състоянието на неизбежност. Съответно, аз нямам толкова лична неизбежност, освен когато не става въпрос тях. Т.е. аз имам окей, хармонично усещане или горе-долу нещата ми са добре до момента, в който не започна да ме грижа за тях. Те са в неизбежност. И съответно, когато аз се занимавам с тях или когато взема проблемите си върху себе си и светът ми е ангажиран с техните проблеми, тогава наистина срещам неизбежността. И сега, откъде идва неизбежността? Една от ситуациите е, че ние оставяме от другите или това усещане за неизбежност, или ги поставяме в ситуация на неизбежност. Затова аз много бих внимавал, и това е важно за всички нас, много бих внимавал за това как представям дадена ситуация. Тоест, една от най-важните задачи е да спрем да създаваме усещането и впечатлението за неизбежност. Аз бих започнал със себе си, в крайна сметка, къде друга не можеш да контролираш нещата, освен в собственото си изразяване, но особено във възприятието си. Особено във възприятието си, тоест, наистина ли е така или не е така, наистина ли е неизбежна ситуацията и бих работил по това да изляза от усещането за неизбежност. Естествено, това е много сложна лекция, практически това е много сложен тренинг и бих казал, че високо ниво на хора, които работят и които тренират в тези учения. Защо го казвам? Защото докато тренирам да изляза от неизбежността, всъщност не я ли зациментирам? Всъщност това не е ли дуалността на избежност и на неизбежност? И тези от вас, които са напреднали или които се занимават последните 5-6 години нон-стоп, дайте си сметка за това, нали? Защото всъщност, когато аз бягам от неизбежността, един аспект е окей да намеря
неизбежността и да усетя как излизам от нея. Да си давам примерно 1, 2, 5, 10 решения, да генерирам решения. Аз лично работя с хора в бизнес аспекти, също в социални аспекти. Тоест, където са сложни ограничаващи условия, има усещане за безсилие. Много е важно да тренирам хората и себе си, да намираме решение и да не генерираме идеята за безсилие. Но да бягаш от обесилването не е ли също обесилващо? Не е ли обесилващо да бягаш от страха? И всъщност на определено ниво, да, това е така. Ние трябва да се научим да преодоляваме бариерите и границите си, но от един момент нататък да бягаш от границите и ограничението също е функция на ограничението и така ние подхранваме корена на този бурен. В един момент се налага да стигнем до това всъщност неизбежно. Кое е неизбежно? Наистина ли е неизбежно? Наистина ли сме ограничени? И всъщност задачата на тръгналия по пътя на вътрешните учения е точно тази. Да разбере, че да, има причини и да, няма причини за усещане за неизбежност. И да анализира откъде идва това усещане. Една от задачите ни е да излезем от дуалността на неумолимото и съответно това, което предстои като добро и това, което предстои като зло. Ще има ситуации, които ще оценяваме като добри или недобри, но нашата способност да ги оценяваме като добри или недобри е зависима от толкова много фактори. И всичко това се мени много често. Тоест, причините да смятаме, че нещо е добро или не е добро. Давам ви елементарен пример, който може да не ви хареса. Особено ако имате сериозен проблем, но когато се връщаме, да кажем, от плаж с децата и децата са гладни, или ние сме гладни, или бързаме за обяд, тогава ние изпитваме безпокойство, нали? От това, че не сме яли или пили, или от това, че децата мрънкат, и от това, че трябва да обядваме, пък сме закъснели или там. Окей. В момента, в който седем на масата, например на ресторанта, на хотела или... Тогава вече имаме нов проблем, нали така? Тоест вече не се дразним, не се напрягаме от това, че трябва да бързаме за обяд, но вече ни дразни това, примерно, че масата е накапана, да кажем, покривката или пък, че не е вкусно яденето или че детето си е сипало като за 10 човека. Почти не го докосва, почти не докосва яденето и така. Нашето усещане за търпимост и нетърпимост, за комфорт и дискомфорт толкова бързо се изменя, че практически в рамките на един час ние изпитваме огромни, как да кажа, проблеми, болезненост. Точно защото представата ни за проблем и за следващия проблем, тя непрекъснато се изменя и провокациите се изменят, стимулите се изменят. И така трябва много да внимаваме с това усещане и съответно да почнем да го разкрепостяваме в себе си, защото това е свързано с дълбоката изначална природа на страданието. Не подценявам проблема на Ивелина, не подценявам проблема на който и да е от вас, особено хората, които сте със зависимост или имате роднина със зависимост, близък човек със зависимост. Но просто обръщам внимание на това, че страданието е постоянно. Страданието е толкова постоянно, колкото е привързаността ни. Постоянна е привързаността ни към това, кое е добре и кое не е добре и кое е наред и кое не е наред. Ние сме зависими от усещането си, че трябва да се придържаме към това, че нещата не трябва да се изменят и че не могат да бъдат изменчиви. А всъщност в тяхната природа е първо, че ние изобщо не знаем какво представляват те. Те са необясними и те състоят от толкова много неща, че практически супер комплексна система, като непрекъснато се изменя, тя е много пластова, тя е динамична, тя постоянно се изменя и всъщност колкото повече държиш на това нещо да бъде нещо, толкова повече си обречен на неуспех. Тоест, ние държим на това нещата да не се променят и да са такива, каквито искаме да ги мислим, да ги обсъждаме, да ги вярваме, да ги... Но това е абсурд, това е невъзможно. Тоест, нещата не са такива, каквито си мислим и те непрекъснато се променят. И съответно тази промяна непрекъснато ни кара да ни обягва реалността и усещането за контрол и привързаността ни към дадена концепция. В момента, в който се опиташ да го хванеш, и то вече ти се изплъзва. И това, че ти се изплъзва, ти причинява болка и дискомфорт. И не казвам на теб, на мен, на всички ни. Тоест, това е начина, по който ние се чувстваме. И така го обясняват и учителите. Естествено, вие може да го проверите и в своя живот. Моите учители, хората, които ме учат в тази система,
също ми обръща внимание върху това. И така, продължавайки нататък, от гледна точка на щастието и нещастието, значи имам партньор, имаме дете, а партньора ми има зависимост. Чувствам се нещастна с партньора си. Сега, чувстването на нещастие. Чувството на нещастност също не е зависимо от зависимостта. Нали? Тоест, партньора ни може да взима стимуланти, може да взима наркотици или може да е алкохолизиран. Но това не означава, че ние сме нещастни с него. Тоест, ние може би сме щастливи с него, когато той е светъл, в светлия си период, или когато има хай, но когато има надолу, когато е нагоре. Но когато е надолу, ние сме нещастни. Или, съответно, аз съм имал такъв проблем. Може да има в живота ви човек, който под влияние на алкохол или на наркотици се занимава с други дейности. Тоест, проблема не е толкова в алкохола или в някакъв вид порок. Проблема е в отношенията, които човека създава в резултат на порока си и точно това неконтролируемо ежедневие. Усещането или заплахата, реалната заплаха или усещането за заплаха, изчезването на някакви предмети или съответно злоупотреби, кражби, финансови машинации, отношение с кредитори, мафия и така нататък, може да бъде много-много тежко. Така че оценявам това, имам личен опит с такъв тип проблем и разбирам за щастието и нещастието, но ние трябва да си дадем сметка, щастието и нещастието всъщност също са функции на различни неща. И темата за щастието и за нещастието ни, да, тя е свързана с хората наоколо, но едновременно с това би следвало да стане и независимо. Т.е. пътя към личното ни щастие е свързан с личното ни усъвършенстване и с овладяването на ситуацията ни. Или поне в тези системи е така. Окей? Не казваме, че няма фактология. Има фактология. Но задачата на ученика е да промени себе си. Фактологията може да се промени, може да не се промени. Въпросът е вътрешната фактология, анализа за ни, нивото ни, философията ни, дали ще се изменят и дали прогресират. И съответно на къде прогресират, според кого. Така че, да, много голяма част от нас ще имат нещастия и страдания, които ще ги сложат на пътя на личното им израстване и ученичество. Аз лично бих ви препоръчал да не чакате нещастията, да, дори да имате нещастен повод, тръгнете по пътя на усъвършенстването, осъзнаването. И това не означава един от проблемите, за които искам да ви известия. Не забравяйте, че вашите проблеми и изпитания могат и да не си тръгнат. Много хора мислят, окей, аз като тръгна по пътя, пътят е панацея, пътя няма начин, нали? Или пък ясновиците, както и Вилина говори за ясновидец, или учителите, те ще ми кажат, ще ми го дадат и аз не ще го глътна това хапче, или ще го взимам там, или колко си време, и ще се оправя. Може и да не се оправим. Окей, познавам хора, които години наред не се оправят. Аз също виждам неща, които не поправям или не успявам да поправя. Или не е писано да поправя. И понякога, когато става въпрос за теория на комплексността, понякога ние не можем да знаем какво точно има да бъде оправено и дали има да бъде оправено изобщо. Окей, това е нещо, което имаме да чувстваме. Едното е да възнамеряваме, примерно, но другото е да усетим какъв е резултата от това възнамеряване. И съответно наша задача е да решаваме проблемите, независимо от това дали проблемите са решими. Това е много забавно. Като в един момент всеки от нас трябва да си реши или би могъл да започне да решава. Проблемите са относителни, а решенията също са относителни. И те са приложими в нашия свят, но това не означава, че ще доведат до резултата, до който ние смятаме, че трябва да доведат. Така че, ако искаме да даваме усещането за обратното на неизбежност, нали, ако ние започнем да даваме усещане за широта, спокойствие и решение на другите хора, тогава това качество в нас, капацитет, ще се засилва или поне така твърдят учителите в тази школа. Другото е, когато искаме да даваме щастие, даваме щастие. Когато искаме да нямаме нещастие, не даваме нещастие на другите. И всъщност това е задачата. Да даваме щастие на другите, да им носим щастие, да ги вадим от нещастието, доколкото е възможно. На дребно, на едро, ние си решаваме, нали? Или пък развиваме някакви способности, мускули. Това си е нашия щастлив фитнес.
Но един от елементите е да започнем да, да, как да кажа, намаляваме бройката на посещенията в фитнеса за нещастни. Тоест, ще ходим на фитнеса на нещастните или ще ходим на фитнеса на щастливите. И всъщност, това, представете си, че има две сгради. В едната сграда ходят само щастливите, а в другата, другия фитнес, в другата зала ходят само нещастните. И така имаме като квартала на богатите и квартала на бедните. Но едно от нещата, които ние забелязваме, че щастливите и нещастните не са лишени от едни и същи провокации. Напротив, и щастливите, и нещастните имат едни и същи теми, имат едни и същи предизвикателства. Въпросът е как щастливите решават въпроса с нещастието си. И съответно, можем да се учим от щастливите. Това е въпрос на фокус. Можем да се учим и от нещастните, но ако един нещастен човек е достигнал до формулата за щастие, окей, ние можем или не можем да се научим от нещастие, от нещастния на нещастие. Можем ли изобщо да се научим от някого на нещо? Това е много, много интересна тема. Всъщност, нали, вие и друг път може би сте ме чували, но казал съм... какво значение на какво съм казал? Всъщност. Ако има човек на този свят, който може да приложи решение за даден проблем, то си само ти. Няма значение кой какво е постигнал. Единственото, което имаш да направиш е да наблюдаваш, да анализираш или да получиш определен вид получение. Но после от теб зависи дали ще го приложиш или не. И съответно как ще го прилагаш и как няма да го прилагаш. Трябва да получиш съвет, разбира се. Трябва да си го потърсил. Ако не приложиш този съвет, обаче той няма да сработи за теб. Но дори и да го приложиш, не бъдете привързани към това, че той ще сработи. Защото вашите обстоятелства са много, много различни. И ако разплетем един възел, най-вероятно ще се окаже, че имаме още възли. И точно за това трябва да внимаваме и да не стискаме съветниците си или добронамерените лечители или съответно ясновиците наоколо, да ни дават решение на нашите проблеми. Може да се окаже, че решение на нашите проблеми няма. А в един момент може да се окаже, че няма никакви решения. Не само на нашите проблеми, а на нито един проблем. А в един момент може да се окаже, че няма нито проблеми, нито има решения. Всъщност, няма карма да бъдем нещастни. Няма карма и да бъдем щастливи. Кармата не е някаква сурова предопределеност, типа неумолимата прогноза за времето. Кармата е начин да разбираме света, да анализираме света. Но когато анализираме миналото, не е задължително да си обясним настоящето. И много малко хора изобщо могат да използват миналото за бъдещето. Това са различни умения. Да работиш с бъдещето си е различно от това да работиш с миналото си. Да работиш с настоящето си може да се окаже съвсем друг вид умение. Така че нека да не упростяваме, въпреки че понякога ми се иска да мога да давам прости отговори. Явно днес не е такъв ден. И така, когато става въпрос за щастие, раздялата с човек, който има трудности, може да ни донесе щастие, но може и да не ни донесе. И при повечето от нас раздялата няма да доведе до никакво щастие. Така че да, ние може да се разделим с човека, който има проблем с зависимости, но това не означава, че ще станем щастливи. Не означава, че и той ще бъде щастлив. Има хора, които се разделят с свой близък, той продължава по пътя и става още по-зле. Има хора, които се разделят и човека се оправя изведнъж. Има хора, които се откъсват от стария си партньор, който е зависим и децата им остават, как да кажа, независими, т.е. децата са трезвеници, а има вариант, ти се разделяш и детето изведнъж започва да развива проблеми. Окей? И така, съветвам ви да потърсите материала за съзависимост и да обърнете внимание на съзависимостта и съответно на силник и жертва. Заслужавам и не заслужавам. Един от най-големите проблеми, които можем да развиваме в живота си, вече се опасявам, че е факт,
е усещането, че ние заслужаваме или не заслужаваме нещо. Например, аз съм добър човек, не заслужавам лоши неща да ми се случват. Или аз съм добър човек и се раздавам, не е редно да ми е толкова лош живот. Всъщност няма връзка между добър човек съм и случват ми се лоши неща или случват ми се добри неща. Няма връзка между има зависим човек или няма зависим човек. Може да се окаже, че ние сме зависими от добротата си. Може да се окаже, че ние сме зависими, например, от това да се грижим за хора, които имат невъзможни проблеми. И дори когато се отравим от един човек, който е постоянно в невъзможността, ние ще си намерим 20 други, с които да го компенсираме. Окей, например, разделяме се с човек, който е постоянно в мизерията, живеем си спокойния живот, имаме хубава работа, вече не се занимаваме с този човек, но се намират някои човек, които запълват тази наша нужда. На работа, на детето, примерно, съученик на детето, приятел на детето, гаджето на детето след години, толкова много неща ще се отворят, за да запълнят този същия елемент. Ако имаме нужда да помагаме на другите, първо трябва да проверим откъде идва тази нужда. Ако имаме нужда, аз говоря и за себе си, не се поставям на някакво по-добро място, отколкото сте вие, дори напротив. Може би се поставям дори на място, на което разбирам всъщност колко по-сериозни проблеми имам. И всъщност проблемите, анализа на проблемите дава възможност да виждаме повече проблеми. Нали, това е нещо като да имаш силна камера или силен микрофон. В началото записваш това онова. Или пък виждаш еди колко си подробности на снимката. Обаче ако имаш много мощна камера, много мощен фотоапарат, в един момент почваш да виждаш всички детайли. И тогава в единия случай си виждал 2, 3 или 5 обекта, 10 обекта, в един момент виждаш 100. В един момент виждаш на още по-ясната камера, на още по-силните, как ги наричаме тук, лещи или какво, как се нарича, обектив, все тая. А в един момент виждаш 100 000 пъти повече. Така че аз може да нямам повече проблеми, но когато имам по-развита система за наблюдение или по-добра камера, в един момент забелязвам, че имам 100 000 повече проблеми, отколкото съм си мислил в началото. Така че това може да е един от елементите на липсата на ниско самочувствие или липсата на високо самочувствие. Всъщност това е въпрос просто на знание и въпрос на оборудване. Но да, тези, които сме оборудвани с повече знание, да кажем, че сме по-изкушени да виждаме по-големи проблеми. Така че темата за зависимост. Ако искате да помагате на хората с зависимости, да, помагайте на хората с зависимости. Един от начините да се лишим от егоизма си е да мислим за това, че с нашите проблеми разполагат повече хора. Но всъщност, ако почнем да помагаме на повече хора, нашите проблеми ще изчезнат. Може би не. Окей? Доста обезкуражаващо, между другото. Доста разочароващо е цялото ми изказване. С тези 25 минути са доста разочароващи дори и за самия мен. Тоест, излиза очарованието на ако правиш това, ще стане това. Ако правиш така и така, ще стане така и така. А може би е време да престанем да се самозалъгваме. И съответно, да, някои проблеми няма да имат решение. Може пък и да имат. Ако искаме да помогнем на хората, или ако си дадем сметка, че освен нашия проблем, на този свят има и други проблеми, и освен, че ние страдаме от този проблем, има още 10 000 случая, примерно, или 10 000, или дори 10 наши познати, които страдат от същия проблем. Ако решим да живеем в по-тясно поле, ако решим да си разширим кръгозора, ако решим да почнем да живеем в по-широк свят, ние всъщност ще сме преминали на едно ново ниво. Егоизма ни няма да е толкова страшен. Вродената, но придобитата слепота и глухота няма да са толкова страшни. И така тази заучена безпомощност няма да е толкова могъщ фактор и вече ще влезем в едно друго поле. Ще престанем да се омаломощаваме сами и ще престанем да омаломощаваме другите. И така, ще продължа с темата за зависимостите, но много повече са въпросите, отколкото нормално може да засегнем в един разговор. Това е тема за поне 3-дневен или 5-дневен ретрит, обучение. И съответно причините за дадено страдание може да са различни. Нека да кажем пак обобщение. Ако искаме щастие,
би трябвало да започнем да работим кармично по щастие. Ако искаме да работим по независимост, би трябвало да започнем по независимост да работим. Ако искаме да работим по това преодоляване на усещането за неизбежност, би трябвало да започнем да работим по него. Ако искаме да помагаме на детето си, ще трябва да се насочим към помощта за деца и помощта за други деца, следно как да помогнем на детето си. Ако искаме да помогнем на партньора си, как да помогнем на други хора с други партньори. Тоест, това са страшно много теми. И по всяка една от тях си изискваме или би трябвало да си потърсим един отделен проект. Тоест, всяка една от темите, дори всяка една от думите поставя нов проблем на масата. Нека да преговорим. Значи, ако имам даден проблем с някаква тема, какво правя? Опитвам се да не репродуцирам проблема си. В себе си, в другите, работа на ниво на действията, на ниво на мислите, на ниво на речта, което е много трудно. Тоест, може би е по-лесно да спра негативното поведение, но трудно мога да спра негативните мисли, а те акумулират, агрегират и после преминават в негативна реч, после тази негативна реч ще премине в негативни действия отново. Така че това е, дори само това вече стига за 5-10 години работа. Не случайно някои от най-талантливите хора на този свят просто преминават в манастири и живеят в уединение, защото те се опитват да овладеят ума си. Понякога може да отнеме 10, 15, 20, 27 години, 37, 38 години. Аз познавам такива хора. И при някои от нас наистина се изисква огромна дисциплина за това. Дори само това. Контрола на мислите, контрола на речта, контрола на физическото действие и съответно поведение. Ако ние нямаме наставник, който занимава с нас, и ако нямаме знания, ако нямаме ноу-хау, би го нарекал хилядолетно ноу-хау, отново много трудно може да ни се случи. Ако нямаме благословията на духовен учител, много трудно може да ни се случи изобщо да решим който да е проблем. Така че знаещите или мъдреците използват нещастието и страданието, за да увеличават мъдростта и истината. Не звучи комфортно, но всъщност болестта или проблема става разговор. Болестта или проблема стават повод за разговор. А разговора става повод за това повече хора да се замислят на повече теми. Повечето от нас да имат по-широки избори и повечето от нас да могат да живеят като по-добри хора. Може би не по-добре, но като по-добри хора. Каквото и да значи по-добри хора. Може би малко по-мъдри хора, малко по-широко скроени хора, хора, които са малко по-комплексни, които разбират малко повече природата на нещата или съответно природата на проблематиката. Ние можем да упростяваме, но това не означава, че системата е проста. Ние можем да се опитаме да го сведем до един отговор, но дали този отговор ще сработи изобщо, дали е валиден. Така че ще продължим с темата зависимост и благодаря за търпението на всички ви и съответно благодаря за това, че понасяте стоически разочарованията на определено ниво, ще ви кажа. Няма нищо за понасене. Окей, супер. И така, ако искаме да решим даден проблем, можем да започнем да благославяме хората с разрешаването на подобен проблем. Тоест всички нещастни в момента да бъдат благословени с щастие. Нека да си представим това и можем да го направим и сега. Можем да благословим всички, които имат непреодолими проблеми, с това да имат надежда и вяра и да разрешат тези проблеми. Да не правят грешки. Да не влизат още по-дълбоко в проблема, да не влошават състоянието си, напротив. Да правят по-добрите избори, да си спестяват грешките, които са ненужни. Супер! И да се зарадваме за тези, които се справят с ситуациите си. Да се зарадваме за хората, които са намерили решение. Да се зарадваме за хората, които на пътя успяват да се справят с тежък свой проблем, да поправят характера си. Да се зарадваме за хората, които са претворили живота си и са станали наистина опора на близките си. Да се зарадваме за щастливите хармонични семейства. И да се помолим да не изпитват болка и да не изпитват страдания. Ето това е едно от решенията. Добре, това можем да правим ежедневно. Това е решение на проблема и на Ивилина до голяма степен. И може би за седмица-две или за година-две, ако правим такава практика ежедневно, може да се промени изцяло живота ни. Може да се промени изцяло състоянието на ума ни.
И така, това е много, много сериозно решение. Ако някой от тези теми засяга хора около вас, моля, дайте им това. Спомните ли си, ние минаваме на друго ниво на егоизъм. Да, наистина, грешката е вярна. На друго ниво на егоизъм. Не се справяме с егоизма. Егоизма не изчезва, най-вероятно. Но това е друго ниво на егоизъм. По-високо ниво на егоизъм. По-съвършен егоизъм. По-фин егоизъм. По-деликатен егоизъм. Егоизъм, който вече не е настроен само на червата ни, на ядене, на пиене, на алчност, на грабене. Това е един друг егоизъм. Вече на една по-рафинирана персона, една по-добродетелна, по-добро намерена, по-знаеща персона. Но да, по-скоро движението е като по пружинка, като по спирали, като по... Все едно се изкачвате по надземен паркинг, нека да кажем. Или пък се качвате на по-високите нива на подземния паркинг. Рафинираме, еволюираме собствения си егоизъм и така съзнанието си, трупайки повече знания за природата на света и на човешката природа, нека да кажем, на проблемите и на решенията, наистина можем да живеем от друг ресурс, от друго ниво на съзнание и да помагаме на повече хора. Така че 5, 6, 7 човека, нека да чуят това. Ако сте лечители, учители, важно е това да го чуят и вашите приятели, ученици, както и да се наричат, консултираните от вас, лекуваните от вас, защото няма нищо забавно в днешната ни дискусия, няма нищо забавно в тия 30 минути, няма нищо дори обнадеждаващо, но едновременно с това е разтоварващо да знаеш, че няма изход. Okay. Хайде, желая ви успех и желая наистина широта на съзнанието и свобода на всички.